В студиото при мен вече са Йорданка Динева, координатор на кампании в Фундация Биоразнообразие, и Жулиета Добчева, посланик на Българската фундация Биоразнообразие по проекта Game On и консултант по устойчиво развитие в модната индустрия. Здравейте! Здравейте! Да започнем с мястото на модната индустрия в Европа и най-вече в частта с зелената сделка. Имаме ли напредък там? Стават ли компаниите все по-осъзнати? Да, зелената сделка, която цялостно цели да достигнем климатична неутралност до 2050 година, пряко засяга модната индустрия, тъй като тя обхваща много аспекти. Биоразнообразие, намаляване на отпадъците, повишаване на енергийната ефективност. И това са аспекти, които пряко засягат модната индустрия. Въвеждат се и нови законодателни, незаконодателни инициативи, за да може да постигнем повече устойчивост в модната индустрия. Говори се за екодизайн, говори се за дигитални паспорти и повишаване рециклираемостта на тъканите. Но виждаме ли към днешна дата напредък в това отношение? Защото това е тема, която вече доста години стои на дневен ред. За щастие, аз мятам, че виждаме напредък. Със сигурност на европейско ниво, малко повече към скандинавските страни, Германия, Франция. По-рано споделих, че Франция всъщност е една от държавите, които най-сериозно налагат мерки, и от следващата година ще бъде задължително да се поставят етикети на всички дрехи, които попадат в магазинната мрежа, които да показват въглеродният отпечатък на дрехите. И това всъщност цели да повиши осведомеността, информираността и да се намали така нареченият greenwashing, тъй като към този момент компаниите все още си позволяват да поставят етикети и да използват думи като еко, био, органик, които все още не могат да защитят с данни. Грийнвошинга е тема, която е изключително важна и е на дневен ред. Може ли всъщност хората сами да се ориентират в това дали на една марка се прилага грийнвошинг практика в момента или не? Според мен им е трудно да се ориентират точно заради тези различни етикетчета, които всяка компания може да сложи. До този момент безконтролно и безнаказано, но очевидно се работи в тази посока. Това, което може да ориентира хората, е наистина признати сертификати на европейско равнище. Примерно има европейски сертификат, той изглежда като едно зелено листенце. Има също сертификат на европейско равнище като цветенце. Той също се използва. Fair Trade сертификата е друг, който трябва да знаем. Това е сертификат за справедлива търговия, т.е. това означава, че при производството на даден артикул, може да е дреха, може да е нещо друго, не е използван детски труд и хората са получавали справедливо възнаграждение за труда си, работили са в безопасни условия за труд, което за жалост е и голям проблем и на модната индустрия включително. Да, именно социалният аспект при производството на дрехи е тема, която е изключително наболява в момента, свързана е с няколко инцидента, при които при разрушаването на заводи умират хора. На този етап трябва ли да бъдат затегнати повече правилата и регулациите при производството на дрехи и това компаниите да докажат по какъв начин са произведени техните дрехи извън Европа? Защото става въпрос за места, които се намират извън Европа и Европейския съюз. Да, точно в тази посока е, че всъщност компаниите не могат да контролират към този момент тези, които са в земеделието, и съответно техният труд се произвеждат влакната, които се използват в модната индустрия, и после шивашките цехове, така да се каже. И наистина една сертификация от първия до последния момент и цялото използване на дрехите може да даде тази гаранция, че на всеки етап от производството на дрехите има устойчивост, и това трябва да е пътя в посока кръгова икономика. Проблемът, който е много специфичен за модната индустрия, е изключително линеарната и комплексна стойностна верига. В много голям процент от случаите всъщност компаниите нямат видимост, те наемат подизпълнители на подизпълнителите и по този начин се освобождават от отговорност, когато се отнася за
първите етапи на производство, на доставка на материалите и условията на труд в, както вие казахте, страни като Етиопия, Камбоджа, Бангладеш. Каква всъщност е високата цена на бързата мода, която плащаме? Надявам се някои от шокиращите факти, които ще споменем, вече да са познати на широката публика. Наистина цената на бързата мода е изключително висока от гледна точка на влияние върху околната среда и върху човека. Става въпрос за изключително големи количества вода, които се употребяват от модната индустрия. 93 милиарда кубични метра годишно, но може би по-стряскаща е статистиката, че модната индустрия е отговорна за 20% от отпадъчните води, тъй като след боядисването и преработката на материали няма достатъчно пречиствателни системи. И това засяга не само живите организми, а и всички хора, които са въвлечени в производството на този етап в модната верига, в модната стойност на верига. Много добре познат факт е, че модната индустрия е отговорна за някъде между 4 и 8% от въглеродните емисии, но по-притеснително е, че ако всъщност продължаваме с тези темпове на производство и на свръхконсумация, а тя може да допренесе до 26% от въглеродният бюджет, който ни остава до 2050 година. Може ли всъщност компаниите, които вече почти всички може да различим, кои се занимават с бърза мода или не, може ли по някакъв начин да се регулира тяхното производство, защото знаем, че проблемът при тях е честото изваждане на нови колекции, на огромното количество дрехи, които те произвеждат, и в крайна сметка може ли по някакъв начин да се направи регулация в това отношение? Такива регулации се предприемат, включително излязлото вчера през съобщение от мерки, които са предприети от Европейската комисия, от Департамента по околна среда, сочат, че ще има задължения наистина за това продукцията да намалее и да се увеличи качеството на продукта. Тоест ние като потребители също можем да се грижим за това не просто да си купуваме нещо ново, а да си купуваме нещо качествено, което ще издържи, ще има дълъг живот, ще бъде качествено като материал. Също така се променят самия дизайн на дрехите, така че да се улесни тяхното рециклиране в последствие. Примерно пайетки, допълнителни елементи по дрехите затрудняват това рециклиране в последствие. Налагат се такива норми изобщо компаниите да рециклират, защото в момента, въпреки че на места се слагат кошчета за събиране на текстил, като процентно отношение пак някъде около 1% изобщо от дрехите, които са произведени, се рециклират. Работи се в тази посока, включително в България се изгражда в момента в района на Варна такава рециклираща машина, рециклиращо предприятие. Така че се работи в тази посока от допълнителни бизнеси, които се асоциират и работят в посока устойчивост на модата, сертификатите, които се налагат, дигиталните паспорти с пътя на дрехата от А до Я, как е стигнала до нас и как е била произведена. Всичко това са мерки, които Европейската комисия налага. И оттам нататък идва и нашето изискване като консуматори, защото за да бъде една политика успешна и за да има контрол, трябва да има и потребителски контрол и потребителско търсене на такива продукти, за да се срещнат двете страни. Затова ние така информираме за тази тема. Правихме и събития по случай Деня на Земята. Кажете ли малко повече за събитието? То е свързано с темата. Да, по случай Деня на Земята направихме размяна на дрехи. Тоест всеки можеше да донесе артикули, които са добре запазени, но са омалели, не ги ползва по една или друга причина. И свободно да се разменят с други хора, които също са донесли такива артикули. Т.е. може да донесеш, може да вземеш артикули и по този начин дрехата да продължи да се ползва като дреха. Всъщност това е първият етап на рециклирането е при използването. Не да рециклираме дрехата до тъканите, които тя притежава, а да удължим нейния живот като дреха. Оттам нататък идват следващите механизми, така че самия произведен текстил да има по-дълъг живот. Хубаво се получи събитието. Имаше ли много хора, които искаха да разменят дрехи?
За наше щастие, да, даже повече отколкото очаквахме. Ние наистина искахме да дадем примери с още един тип кръгов бизнес модел, тъй като по-популярни в България към момента са покупките на мода втора ръка, много леко засегнат е друг кръгов модел. Найем на дрехи, когато искаш да си вземеш нещо за специален повод и знаеш, че не би носил повече от веднъж или два пъти, но много рядко виждаме такива примери за така наречената солидарна економика. Нека просто да си разменим нещо, да донеса нещо, което на мен не ми носи радост, но е много добро качество и някой друг би използвал може би години наред. Това е наистина един от най-ефективните и добри примери за кръгова икономика в модната индустрия. Какво е необходимо, за да се случи у нас, за да може да се засили именно този социален аспект на кампанията, да може по-често хората да разменят неща? Смятам, че някои от основните критерии са едно, наистина да продължаваме да бъдем посланници на необходимостта от кръговост в модната индустрия, да повишим осведомеността и да поощряваме всеки един от нас да бъде много по-критичен към бизнесите, критичен към това, което вижда като комуникация или greenwashing от бизнесите и всеки да може по някакъв начин да си изгради собствена стратегия за това да намали консумацията си на мода и все още да и се радва, защото знаем, че всеки има нужда от мода. Какви са неблагоприятните въздействия на компаниите, които оказват те върху хората и околната среда? За околната среда споменахме за използването на различни токсични материали, които да обагрят тъканите, замърсяването на водата, свръхконсумацията като цяло на вода. Примерно памука е една изключително изискваща вода култура. Трябва да си представим също, че площите, които заема памука, като най-често използваната земеделска култура за производство на тъкани, са наистина огромни площи. Попаднахме на изчисления, че всъщност площите, които са заети с памук, биха могли, ако се използват за други земеделски цели за производство на храна, да изхранят 80 милиона души. От друга страна, за да разширяваме все повече и повече модната индустрия, ние можем да завземем освен земеделски земи за използване за храна, за производство на храна и диви природни територии, които имат своята роля за поддържане на баланса в екосистемите, от който пък ние сме всички зависими. По отношение на хората, за съжаление, наистина хората работят при много лоши условия на труд все още. Най-известният инцидент е, може би, в Дака, в Бангладеш, където над 1000 души са загинали при срутването на голяма фабрика, в която се помещават 5 различни производства на дрехи и над 2000 ранени, но това не е инцидент. Т.е. има много документирани случаи, в които работници докладват за пукнатини в сградите, при които не се взимат мерки. Използва се много голям процент детски труд като цяло в земеделието и съответно в производството на дрехи, което в най-долното си ниво е земеделие. В производството на памук, примерно, детските пръщчета много по-добре могат да се справят с цветовете на памука и да оберат памука. И това се използва от компаниите за жалост, като говорим за милиони деца, които са заети по този начин, с ниско заплащане, с експлоатация на детски труд, който е предизвикани от нивата на бедност като цяло в света. Климатичните промени и зелената сделка като цяло ни предизвикаха като общество да говорим на глобален език. Въпреки, че ни се струва далечно какво се случва на другия край на света, в Бангладеш или в Судан или в Етиопия, няма значение. Разговор, който имаме за климатичните промени през последните дни, мисля, че стесни малко тези граници, да се поставим в обувките на другите, да видим, че с едно бедствие, което се случва в България, се справяме години наред с последствията от него, от едно наводнение, например. И съответно, наистина това да ни помогне да изискваме, да се грижим и за хора, които не познаваме и които са на другия край на земята и да изискваме политики, които защитават и техните права, а не просто да гледаме цената
на продуктите в магазинната мрежа и дали ние може да си ги позволим. Тоест, наистина да направим един баланс на възможностите. Смятате ли, че настъпи този повратен момент в модната индустрия, в която бързата мода от възходящите си нива вече тръгва в нисходящи нива и хората вече почват сами те да искат да избират по-устойчиви брандове? Смятам, че да, може би се наблюдават наченки на тази тенденция. Хората стават по-ангажирани, по-осведомени. Не смятам, че сме достигнали повратния момент, но хубавото, което виждаме е, че дори тези компании, произвеждащи бърза мода, те полагат усилия, започват много активно да докладват въглеродните си емисии, да работят по политики към декарбонизация, изцяло изкореняване на гринвошинга. Така че проблема е много системен и всички в модната индустрия, всички компании, консуматорите, политиките, които се приемат и гласуват на европейско ниво, трябва да работят заедно, за да достигнем до този повратен момент. Какво е нивото на осведомеността у нас сред потребителите и стават ли те все по-ангажирани? За нас като организация, примерно, тази тема е доста нова, бих казала, с която се заехме през последните години, благодарение на присъединяването на Жулиета в нашия екип. Това, което видяхме, когато организирахме събитието по случай Деня на земята, е, че подобни събития са се случвали и се случваха през април месец на няколко места. Тоест има интерес към такива събития. Аз бих призовала и зрителите наистина да организират своето събитие на работното място в детската градина. Не е толкова трудно да разменим артикулите, които не ползваме. И щом ние успяхме с организацията да разменим над 300 дрехи, всъщност си намериха нов дом. Считам, че и други могат и че темата става по-популярна. Хората се интересуват от материята. Говори се много за изкуствените материи, които имат определени свойства в модната индустрия и в, примерно, спортните стоки и така нататък, но също имат и своя отпечатък. Тоест е въпрос на развитие и на технологии в бъдеще, защото сега, примерно, при едно пране на изкуствените дрехи, найлон, полиестер и така нататък, се отделят микропластмасите, за които също се говори, считам, напоследък. И хората се тревожат какво попада в нашите тела по хранителната верига. Реално, говорейки за модната индустрия и за ефектите върху земята, ние трябва да говорим наистина за ефектите върху околната среда, здравето и хората, които са абсолютно свързани в този аспект. Тоест това, че повлиява върху околната среда, повлиява и върху нашото здраве. Това, че има лоши условия на труд, също повлиява върху здравето на хората. Нещата са обвързани. И колкото повече информация споделяме, според мен толкова повече ще са критични самите потребители. Какво е мнението ви за алтернативните варианти на това да се създават материя? Вече все повече се говори за материи от водорасли, от различните университети експериментират. Какво е вашето мнение по тези научни разработки? Може би е важно да споменем, че тези разработки наистина са още на етап наука, експеримент, тестинг. Те изискват изключително сериозна инвестиция също така. И според мен нямат потенциал за постигане на тази повсеместна промяна, повсеместна и системна промяна. Да, има много практики, не само от гледна точка на иновативни тъкани, както споменахте, водорасли, ананас, кожа от мицелиум, но също така иновативни технологии, що се отнася до производство на тъканите, намаляването на вода, изграждането на пречиствателни системи или, например, използването на озон вместо белина при избелването на тъканите или на пчелен восък за обработката на точно тези спортни дрехи, които винаги им се добавят химикали, за да бъдат водоустойчиви. Но тези практики наистина изискват много голямо усилие, биха отнели десетки години, за да доведат до ефекта, който всъщност можем да постигнем с всички тези кръгови практики, които споменахме, тъй като те постигат ефект на това
компаниите все още да могат да печелят, потребителите да могат да закупуват нещо, но да не се произвежда ново и да не се използват все повече и все повече нови ресурси. Намаляването на производството, за което говорихме преди малко, ще доведе, може би, до повишаване на цените на тези артикули. Това ще отблъсне ли по някакъв начин потребителите? Това, може би, ще рефлектира истинската цена на модата. Надявам се, хората вече са достигнали до осъзнаването, че няма как една тениска да струва 5 или 10 долара и че това означава, че някой друг в другия край на света е платил много висока цена с своя труд. И смятам, че вече доста по-голям процент от потребителите са достигнали до осъзнаването, че това да инвестираш в една дреха, може би е много добра идея, тъй като би използвал много по-дълго време. И достигаме до това пресмятане на купувам си нещо и каква е цената на брой носения, а не каква е просто цената на дреха, която бих облякла веднъж или два пъти. Много ви благодаря за този разговор. Йорданка Динова, координатор кампании във фондация Биоразнообразие, и Жулиета Добчева, посланик на българската фондация Биоразнообразие по проекта Game On и консултант по устойчиво развитие в модната индустрия.